взимахме гайдата и сега търсим нещо за хапване и отиваме към... Къде е? Към Бургас? С влака ли ще? Или да се пробваме на стопинг? Добре, с влака. Тук къде има сандвичи, такива работи, нещо готово да правят? Сандвичи? Ей, там виждате ли къде са чадърите зелени? Да, ба да не е дюнери, такива гадни. Там. Може и дюнери. Ей, там, поне много надясно правят хамбургери. А там какво е? Дюнери, дюнери всичко. Бургери, такива. Добре. Добре става. Благодаря. Странджанки. Да, бе, се тесто. Тук само на това е казва човек. Да. Той пътя тук е заминал нататък. Само че като са на един, сега ще ни са доспи. Тук е, тук е. Ай, спирам да снимам, читалище Димитър Полянов. Взимахме гайдата, сега ще вземем нещо за ядене. А, трябва видим хранителен магазин. Кой звъня? Кирил. Ей, кой вика? Не знам, аз не вдигам.